Здравейте хора, аз съм SkyBrother Angel и днес ще правим топ класация, топ 5 най-готини неща в Clash Royale. Да започваме с номер 5. Не? На пето място е легендарния чест. Това е едно от най-готините неща в Clash Royale, защото от него се падат легендарки, които са най-силните карти в Clash Royale. Да преминаваме към номер 4. На четвърто място са легендарните карти, легендарките. Това също е едно много готино нещо в Clash Royale. Едно от най-готините. Всеки ще се радва да спечели легендарка. И да преминаваме към номер 3. Така, на трето място са готините турнаменти. На трето място са турнаментите, защото те са също толкова хубави и са много трудни, но също така са много готини. И да преминаваме към номер 2. На второ място са новите апдейти. Както знаете, вече е излязъл нов апдейт с 4 нови карти и с 2 vs 2 и други готини работи. Ето, новите апдейти са на второ място. И да преминаваме на номер 1. И на първо място е новия чест, Драфт честа. Това също е едно от най-готините нови неща. Излезе за 2017. Новите арени и Драфт честа са в една класация общо. Значи, Драфт честа и новите арени са на първо място. И това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесала класацията. Абонирайте се за мен.